хора, аз съм GamePro BG. Днес ще Гуарос. Най-глупавия Гуарос. Ето го тата. Гледайте как ме гледа на криво. Да му пуснем ли хлябче? Добре. Аз мисля да му пусна една филийка. Половин филийка хлябче. Ето от големия хляб. Я ям малко. Ще пуси хляба, бе. Той е Сяшко! Сяшко! Не. Какво? Нищо. Защо па не си казваш? Виждам, че ми даваш хляб. Дадох и само малко коричка. Малко. Ма даже и да ще ми кажеш, бе, аз нали те виждам. Ето, фърлим то и да го изядат. Нови Гуароси. Гледам. Чакай, бе. Събирай се вътре. Чакай. Чакай, бе. Кой ще чакам? Гледам как ще се забият. Давай, Гуаросче. Давай още малко. Глароса ще изде. Глароса ще изде котката. Айде, папа ще набия, айде. Какво топлим тия печки? Чао, хора.